един мечок, уникален, който се търси нов собственик. Като чисто нов, на 170 000 км е, купен от Швейцария преди няколко години. България са минати само 20 000 км. Продавам го, защото няма кой да го кара. Имам 10 коли за 2000 км на година. Просто не си струва да го купи някой, да може да го кара, да му се радва. Аз нямам време. Само да му плащам тук разходи, а да не го карам. Няма никакви забележки, като чисто нов е. Стои в гараж, кара се само лято 2-3 месеца. Може да го видите сами. Няма изтрито, потрито по седалки, няма нищо. Няма смисъл да ви го хваля. Трябва да се види на живо. На видеото нищо общо няма. Няма как да станат каквото е видео, каквито и снимки да се направят на живо се и друго. На живо целия блести се едно, че е излязъл от магазина. Даже в магазина не е бил толкова лъскав. Сега ще му пуснем едно карбонче. Да намажем. Гледайте, чисто ново, чисто ново. Чисто нов. На 170 000 км. Къде има такава кола? Купих я на 150 000. Швейцарска. А, забравих да кажа, че има и газа уредба. Когато дигнаха бензина на 3,50, когато имаше пандемия COVID, нямаше как. Купих и газа уредбичка. Гори. Извън градско 13 на 100, на газ върви повече от бензин, не знам как стават тия работи. На бензин дига 250, на газ дига 260. Газова редба, върви без пари. Който му трябва газова редба, може да я продаде. Тя е на 15, на 10 000 км няма. Той може да се провери на компютъра, вижда се на колко, кога е сложена. На мястото на резервната гума е, няма да ви я паля, няма смисъл да ви бръмчи. Сами виждате, колата е уникална. И цената ще бъде уникална за такъв звяр. 2009 година е произведен. Пак да кажа, швейцарски. 10 000 км е каран на газ. Гори 13 извънградско газ. Ако го карате малко по-силничко, стига 15, 16, 17, ако го карате с 240, гори 20 газ. Лъжа измама няма, пробва се, гледайте, оглеждайте, защото както го продавам, утре пък мога да реша да не го продавам, така че това е колата, няма смисъл да я хваля, трябва да се види на живо. Който иска, в Габрово съм, ще оставя телефончето, елате, ще я караме. Няма хлоп, няма троп, няма мроп. Стегната, какво да и стане на 150, на 170 000 км, тя още не е разработена. А, сменени, какво сменихме? Да, нови дискови. Сложил съм и нови дискови, нови накладки, нов ремък. Какво и сложихме още? Ремъци. Нямам спомене. Масла всичко сменено. На скоростта кутия преди 4-5 хиляди км е сменено маслото. Така че само газ трябва и. Само форц. Ай, чао. Ако някой иска да я види, да заповяда.